Hit those runes on the other side. What the fuck? This damn thing off. What? What? Скажи мне, как ты нагуля мне аграр. Я скот аграр, блядь. Нас меня кто-то аграр женал. В речи его спряхнут. Аграр. Калифорнийский университет аграр. Ту паче е по-пълно си му ни трябва, да? Селския кмет се разсърди. Какво стана, Какво стана? Нещо ме дигнало въздуха. Келтията! Да! Бъде тук! Нема, ари! Бай, бай! Как падна хела? Ай, това не го помна предния път, между другото да го имам. Так! Предния път беше доста лесно. Пак има топка. Кой има топка? Си фралия Макс и Гзър. Аз знах нещо и ме телепортира. Да, да. Трябва да оставиш топката на онова лайна. А, и сега даде някакъв скил. Да, скила. Виждаш? Нещо и ме телепортира. Ето, да, който искаш да гледам и на другото лайна. Аз съм го пуснал и сега в нове. А, то явно не е трябва всички да такова топка. Да, сега не е. Айде някакъв скил са. Тук има едно. Тук има някакъв бос, бе. Да. Дайте боса да се убием. То трябва да го разкриваме с скила. Трябва да го разкриваме с скила, защото иначе не го мога да вижда. Интересно на горните тия река как ти сиш със. То, брат, то. Де тия не е като да не правят демиджи. Да, аз казвам, късмет ли изваждам, сега съм на 75-100% на целия бой. Да, бе, аз не имам дрема. Тарък е... Боса ме удари и половината... Не, бе, те, силно ударил само тия. Кринам ковчежа. Лайс. Ето трябва да има ковчежа. Да не е от другата страна, бе, да. Да не е като... Ние не ме дънжаме. Не, не, ние от тук бехме започнали. А чакай, то го няма това, бе. То го няма това. Кое? Нали преди имаше ачивмент за ковчежа? Ема ние сме го направили. И за това да ни го, да го няма за нас, ли? За... Да, аз го казвам. Ай, тук има ковчежа, да. Ето тук има. Ето тук има, афин, чест. Значи мога ние да не мога го правим повече. Е, хубаво да, ама... Не, само че не са правили. Е, това тука, значи трябва да е ето тука. Не, е тука, колко е тука. Е, тука, тука беше, тука. Аз го точно е там, където скача. Е, там го цъкнах и преди беше там. Е, няма го. Няма нищо, бе, ба. Знам, там беше. Да, той в този гъл нямаше в принцип чест, нали? Той гъл нямаше чест там. Те да не би да са просто няколко честа и да са... Possible... Как не де? Еба съм ги честовете, но странно. Че ви... Ей тук се про... Я е тук някой, който не го е правил да про. Ей тук оставам, ще го видя къде. Къде? Ей точно там, където мига, да. Иначе имаше при босовете... Няма... Клинички чест. Ма има предвид, че пък предния път... Сещаш ли са? А... Ей го бе, тук разкрих един. Виж, на снимчета беше едно, а пък ние на Спайдера намерихме две ковчежда. Да, да, факт. Да бе, то явно има някакви разминавания. Е тука май беше второто припадък. Къде е тука? Аха, да, то се ти разкрих. Ей го е втория, да, е тука е втория. Аз се тикам горе-долу ги помна, ама... А къде е другия? Сега пак имаш там припадъкът, е? Да, пак имаш. Значи мога просто на това място да не е имало ли, да я знам. Как се махаме са от тук? А, през топката най-вероятно. С орба може да се портне. Те колко още има такива? 10 са общо. 10 бяха още. Ехе... Ние сме взели... Знаеш колко чудо беше, човек? Ние тук един през друг само го пускаме. Това е... Съдвижи. Ужас. И тука бехме пропуснали едно, се бехме разминали.
Аз не мога намеря човек. Точно е това, дето се опитваме да го покажем. Него. Сега го няма. Ето. Да. Ба, некъде назад ли е? Да не от другата страна. Ето тук при мен има едно фъгъл на... Да, то това е. Паяка, дето те изхвърли от картата, даш? Не знам дали има някакви други там скрити. Аз там фъгъла точно го отворих. Тук беше едно, тоя другия път. Предния. Да, ама по коридора не можахме да намериме. Поне аз не можах да го намеря. И така, защо не му виждам хелп пара, бе? Горе в ляло. Какъв ми е тъмен. Защото не е офлайн. Нещо стана, да. Так го... Дропнал го. Ма може се върне, аз нали предния път се върна. Можем. О, тук ако... лайтнинг е нереален просто. Ако не, Маха, не е правил това. Е, не миле път, нали ми се прави па... Играя Guild Wars 4. Тебе, защо не те е пуснал? Защото мене ме изфърли. Бях в Flying Ark, влезнах в Fractal Teleport и директно вкарал. Аз влезах, обаче ми нямаше скилчето да мога да... Тако... Да пикъпвам честове. А, да. А, ти за това го... Не, аз говоря, че мога да се върна в Fractal, защото той в момента не е... Три, ако скажеш да продължаваме. Не ми да продължаваме. Е, ми така, шо, няма ли? Е, че ни може да фейлнем, да ковим, какво да стоим, почакаме. А, добре, добре, да, да. Той ми така го е правил, няма го бърка. Е, е това, верно ли го фанах? Да. Точно, точно ръпщ. Ние тук в другия го трябва да има един. Еф е то. Колко станаха? Това е 6? 7. 7 ли? Аз ги старвам, нямам, защото... 6. Трябва да гледате ви дете. Не, аз по турбичките ги броям. 6, да. Гледайте сега какво става тука. Ето тук трябва да има едно. Май. А, не, не е тук. О, това беше забавно, дете топките трябва да... Такова. Трябва да минем през тия всичките топки. Редувайте си това. Аз съм като пускаш пускаш. Аз добре също. Тук трябва да пусна са ли? Да, пусна. Тук няма за. Не пошмок тук. Ще пусна аз. Ще пусна аз. Ау! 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 Рестартираха ми интернета. 9 часа? Да. Минило 9 часа вече, май. Вече не спомням, дава ни спешно чувак. Виж 12 или 1 часа ли, кой беше по-странно? Знаете, мисля, че и тогава пак го рестартира. Гътняй. Виж сега да мога, дали мога. Аз как съм стигнал до тук, what the fuck? Да, къде си? Вижу къде е умрял. Къде е бутака? Тук е там. Сега имаш съндъци тук, май. На това. Не, само един трябва да има в другия край, там, дето търчите. Къде е, бе? Ми по идея трябва да е там някак е си ви. Май до стената беше. Мерихме сънта. Мерси. Къде намерихте? Не, не, не. Преди като играх. А, е там на стената, където в момента свети, ама няма никой. Явно има други позиции. Явно ни е вързал предния път и само един не е бил на тази позиция, дето... Да, да, да. Трябва. Къде гледах ми карта? Давай. Ето тук трябва. Сигурен съм. Или пък не.
Fake news. Very fake. Аре, що не тръгвам? Към луца радъл направят. Тир 2 фракталчи. 20, кое е 6 от 7. You're not gonna keep us out of that vault. Уоу-уоу-уоу. Ехе, чак сме, коко! Полежахме си малко. За това трябва пускаме такова. Починахме си там малко. Малко, с главичките бездната. Батенце, ушната ми кава изпада там, зае. That voice. See you drawing closer. Абе да не са тука под земята другите. Е, са на връщане. Ето един. Е, тука трябва да има са, да. Е, тука мисля, че имаш. Е, тука в тиста. Предния път. Оня, последния е там при съндък след последния бос. Да. Тука имаш май. Не, разправях 100% ще не остане само един и така стана. Да. What the fuck? Давай. Трябваше пускаме, за да не падат това, нали? Платформи. Да. По-добре, отколкото на ония фрактал, дето трябва да цъкнеш точно на... То не можа ли да е ръпло на майк си гзън? Това беше... Кикове... Към злата... What? А тук е мангал. То бос не искам да си го представям на по-гадна трудност. Леле, то колко е педал. А трябва му випаш. Аха, майко! Нека в Shadow Flame тук се разбърди към него. Как изпада пред мене, човек? Последал съм къща мъжествено от Дейзер. Бате! Моля ви, преразкажете какво се случи. Биеме бос с платформи, които изчезват и както си биеме, а да се изръгнеш в люк. Това предаването, помните ли, като сбъркаш въпроса и падаш? Като диария се изстреля надолу. Ама диарията си им стори шанс, тя се разпръсква. Еми той мисля, че като стигва до сигурно се е разпръснал. Стеце! Не! Оооо, ще ви да падим всички, what the fuck? Сритахме го. Е, хой на майка ти опутката, букук! Ето, йо, къде отиде, бе? Ти нормален се! Той е мой въздуха! А, виж, мога му спалним, матка. Тук удара забрадва или някой друг средниш му преебава отвън. Деби мо...
Те сразу ще не трябва сега. Това го има на видео. Аре, не мога се кача са, бе! Какво става като паднеш долу? Връщате горе, ама не мога се закача, аз закачих се. Прети го! Всички чухме. Пробайте по тука! Това се порта в последния момент, нали? Дева! Ти го видиш там, на тази си ръки, по тум на лево на десно. Ало. Ползът ли трябва да има сандвич малко след него, е? Е, тук някъде трябваше да има, да. Да, е там е. Да. Фейк мус. За малко и да го оцелим, явно. Какъв фейк мус? Еба, ти фейк и не са верна. Бате, записам да си къде ги бля. Ето го тук. Ей го бе! Идва! Това е моето скринява, ти бе честно. Това е 8. Ба, това ли общо? 10 ли са? 10 са, да. Е, батенце, нема ги търсим съм дъците, басово майката. Аха. Вчера ги търсихме. Намерихме. Е, сега вместо да направим още 10 фрактора, аз се занимавам тук да търсим. Fractal research page, уху! Да. Threshold achieved. Тия Rubicon, целия сет съм събрал. Те от кука. Към база са фейкинг е. Те, правим сам? Секунда. Solid, от Daily Fractalits остана Solid Ocean. Да, го направим. Той може да видим какво представля. Но е 34 ягане. Е, ще там другия вариант да го пусна за Tier 1. А ако го направим 34, ще вземем ли повече такова? Е, вземем и двата. Двете делита вземем. Мяра го пробваме, аз пак си взема още един Potion. Чека, да беше това за затрошенето? Само виджа. Аз съм 32 агена. И аз ще взема Potion. А, къде бях ти за само виджа? Е, вдясно. Дясно. Значи, нагласям това, да е така. Забрал съм от тона за... Just a sec. Да си взема полшенка. Е, ти какво искаш да кажеш, че 5... А, добре, после откъде си взимат тия полшенки? Е, пак от там. Но просто ти ги дава вече на друга. Просто вече не са deeply discounted. Бъдеш ли? Ми аз съм pretty much готов. Съм.
ключа мога си взема, бе. 30 ключа, охо. Не. Не ключи от къси плоха? Е, от тук е третия етап. А, именно тук какво ще даде. Паткинзи. Аз се чудя дали да си взема ринг или не си заслужава и по-скоро да събирам за амулет или такова. Или иеринг. Да, по-скоро ще си изкарам ринга от тази другата територия. Няма смисъл просто. А то всъщност аз мога да си взема и... А само ринга ли има две такива, два фюжена? Или има и другите бижута? Не знам. Само за... двата ринга мога ги направиш да има това. Да, да, сега защото това гледам. А но колко изкара такъв, така ли? Да. Е, найс. Мами се напълни банката. Бърва да пика. Пикаеш, по-малко нещо. Обратно, бе. Да, ама. Значи обратно. Ама е банката на фуба. What do we do now? Pay to win? Това съм сигурен, че 95% от щата би сложил банката да се свърля. Прав. Аз спекна само бустове. Си прав. Аз съм сигурен, че някакво кушарене имало. Имам много важни работи, пак. Които не знам за какво са. Така че, знам какво ми говориш. Very important stuffs. Платинум ор! Това е много важно, не ли? Платинум постави дне. А айран ор? А ти ще не пазваш, кафта. Това е малко по-неважно. Не? Имам драгонайт ор, асендет материал си, но така е хе-хе-хе! Загерниш? Да, се гързи. Малики неща от тия материали тук, където още не мога да изхвана за какво са. Тук съм. А то... Integrated Fractal Matrix, то май се... Точно, ето това в момента гледам за това се ползва. Е, за да си купиш, примерно пръстен с две такива. Два инфюжен. Е, там при пръстените ходи, там един от таловете ги има. Да, аз го гледам за такова, за... Или може да си купиш Fractal Weapon, така как гледам. Не, Fractal Weapon и те искат марки. Мм-мм. Е, тук имаш бе Gold Fractal Weapon Crit. Не, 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 това е, това е друго. Това с Gold Fractal Weapon е друго. Mm. Да.
То вътре мисля, че трябва да има екзотик уепани. Е тогава що е розово? Да, вътре са екзотици. Те са просто, защото са уепани с много спешъл скинове. Ага. Да. Иначе с тази интегрейтед матрица се взимат и тия газарските инфюзи. Mm-hmm. Добър вечер, момчета. Йо. Йо. Кой мога да кани в... Май всеки. Аз не мога. Изтекал ли ония линк? А, чакай. Верно, чакай се. А ние ще продължаваме ли? Поста? Да. О, това са пак 250 само може. А, меджер педръст? Айде, ми сега ще намери и гидурият. Това мога да го пей туиннеш. Да, си. Пей туин! Знаеш ли сега как я ще пей туин за някакви неща? Батен се поръчах си едни неща от Китай. В това. В най-тракинг там системата им. Това нещо е минало 25 пъти през един град, през някакви пощенски там пункта. What? Не 25 пъти, а 7 пъти, ама пак не, в един град. Няма страшно, в български пощ ще мине и ще изчезне. Лошо няма. Един път само. На едно макет как си взех някакви неща с тракинг. И нали, тракинг обаче не е съпортът от BG пощи, няма... Защото те би трябвало да съпортват следващите тракинг стъпки. Аз ползвам това 17track.net. Я ще тествам нещо, ама то реално BG пощи, ако не апдейтнат тракинг информацията, ти си пребан, реално. То между другото, това е мега газарско. Да, аз съм ползвал това. Жалки типчета. Аре. Аз не знам къде се намивам. Та игра ми е абсолютно непозната. Welcome to my world. Да, сарказъм ли? Сейм. Еми 370-ки аз имам, не 380-ки т.е. И не знам за какво става просто. Имам един въпрос. 168 000 кама, много ли е? Не. Не. Беден си като... Е, стига, колко 60-ки, а колко 80-ки имаш и си толкова малко карма? Аз съм с 2 и 400 000. Това може да се не бъл. Аз имам 3. Общо взето за нищо не ставаш. Пекинг гейм. Момчета, дигаме нови герои или си ползваме високите? Как ще го правим? Както прецените. А вие повечето дигате или... От началото до края, но си го блъснах. Повечето 80-ки. Правя фрактали сега даже. Колко са големи баговете тук? В момента. Кое? Баговете колко са? 20-ки са реалистично достижимите. А, добре, защото аз съм с неки 15-ки и явно съм и малки. Готови ли са всички? За 8-ки? 15-ки си окей, известно време, в смисъл. Едно време бяха най-големи сте. Беха. А, имаше една 20-ка от евент. Аз я бех изкарал на два героя. Да, карката. Да. Карка нещо. Копале, абсолютно не имам никаква представа какви с тия неща в инвентара ми. Първи всичко на земята. Ай, поправя. А, чакай, бе. Това е окото, бе. Оф. Оф, мов, не е това. Кого ни плашиш, бе? Окото ще ме плаши. Добре, кю, че имаш ти околезе. Да. Ще си пие COVID. О, да. Смартмен. Че и бъфовете ще си пие. А голда колко е ценен, фигата ни не знаем. Ми в момента колко голд имаш? Хм? С колко голд? Нищо нямаш. Едно време, ако си го би обърнал на кристали, аз съм смотнал и не го бях направил. То първи трябва. Айде, едно време. Едно време, колко беше? Голда, виж, съвсем друго нещо. Вовче да разбяхте с блага цика героя, вовче. Перфолина. Перфолина. Батът. Чакай да там вече нещо. Чакай да се видя колко голд пощам.
тука, ако не падна, лапе. 300 хиляди. Ау, как ще... Майка ти. Победи ми тоя педарас. Аз съм в някаква територия, дето не знам какво, какво съм... В дявно тази игра съм спял внезапно да играя пет, както бе. 5-4 години вършче. А ти с Месмер беше, нали? С... имам и Некромансер и... и Елементалист. Месмера 3D ще трябва да се седиш за кустен въпрос. Човек, аз не помня нищо. О, с Елементалиста ще трябва и месец за... разбереш от какво става въпроса. Да. Никола. Йо. Обажда се на ти от Дейзи да пускате играта по снайма по този въпрос. Нале? Може си имам за пореден ден се чуда към гюра да играе. 59 Black Lion Chest. Какво ти да значи това? Цяло специални ключове се отварят. Имам една купчина блупринти в инвентара на някакви машини. Това е за World, This World. Да, я си имах такива между другото. Някакви си палка има тука. Вие ще го усеща учото. Да, да. Ооо, това беше доста неприятен бос. Нещо се търчеше към него, па се слагаха някакви лайна. Взимаше ни кристали. Ей, вие стигнахте до мен ли? Вау, какъв тот демидж, брат! Никакви лайна. Уф, спря. Работата няма да е добре. Значи, какво правят 10 резист, човек? Това ми правиш... Чакай, че има шотна тука нещо тотално. Това ми правиш по 3000 и нещо демидж, свичнах на Great Sword и почва ми прави само по 1000. Тие, които не знаят, като ви таргетне боса, взимате кристал. От земята. Като те таргетне боса, ще имаш най-комплексно черпче на главата, взимаш кристал от земята. С този кристал реално абсорбираш атаката на боса, лъча. После трябва да хвърлиш кристала към него. Само така мога да правим демидж. А тия пипала постоянно ще се спавнат и ще ни се парят по земята. От тех трябва хем да се пазим и хем да ги убиваме, защото те са кристали. Това е доста кей файт за недостатъчно агани и резистанс иначе. Защото лъча му е агани май. Даже. Ето лъчът е тваншот това, ама... Ще ви кажа как е. Много ги мраза ти попава, човек. Една скил. Тоя кристал фактически трябва да се бие. Рефлектинг кристал. Оле, тоя рефлектва демидж, бате да си ебе мамата рефлект. Мене ме фана с такова, без да имам кристал на... Да близо. Тук има кристал до мене. Да бе, да бе, да, но то вече... оп. Няма човек, аз не мога да взема кристал. То нали трябваше да седиме близо до кристал, всеки трябва да си там. Да, аз зато и аз малко ги разтаковах. Да са по-далеч един от друг кристали. Здраве. Копеленците ти по дупа. Ти да си умрял, бе? Не, не, той митачето ме ресна. А, най. Искам да взема тук един кристал да го завлачим там, където трябва. Добре. Оп, давай. Ето го става мърте. Да, той го отчаржва се едно и тюк към окото. Мале, в окото му го забравя. Да, да.
Само ти кажа, че нищо като подари ме лаш, защото тук се килайна. Е, що не го цели или го цели? Просто нямаше индикация ли? Може, взето тук е хубаво да си пазиш доджовете, за като те таргетне да мога да... Вземи тоби. Айде, не смей! Смей! Колено иска да пори. Кой? Да, аз вече... Той знае. Ай, Шимицу! I'm coming! Това сте не знам ли трябва и трябва? Не, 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 знай ми! Много съм. А, стана кост. О, да. Така е, като ходиш да си играеш с патката. Да, да. Ама трябва да се заиграл. На шестина главичка накрая. Имаме предостатъчно, предостатъчно кристали имаме тук и то гей спалва колоса си. Няма смисъл да спалвам още ни пала да идват за нас да ни... Аз взех ми така си да нали. И трябва в един момент да спауне ето зад нас кипала между другото толки. Да, да. Сега добре го владеем. То доста голям педараса. А в един момент ще трябва всички да имаме по един кристал между другото. Така гледам как сме ги насъбрали. Я го върна за то. Но тук... Някъде към края ще да ни таргет ни петинат. Пак! Бейга. Да, тия зад нас таргет. Оооо! Той им вулнерабъл това. Да, нямах начин да оцеля. Тук е... What? А, меле ме уби пипалото, човек! Идвам, идвам, идвам. Оле! Не! Ей, бати, гея. О, ми так взимам и кристал. Так, пак! Ай, точно го, добре. Това беше яко, ба. А! Так, так, пак сте! А, не! Дяви се. Но е гей, като те събори това и он е отгоре. Пак, кристал! Но е гей, когато си близо до някой, който ресваш, човек. Да, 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 то има кристал, обаче тръгна да дигам. Оле, излезна палка. Ааа, излези хуя! Е, да, да. Е, да, да. Развали ли кочинката това? Бати хуя. Тентакъл формен. Е, копале, тоя кристал удари в земята. What the fuck? Аз се пихам един кристал с мен и почвам да ресам. Откуд? Еее, така ли стана? Той има дауна и... В същото време. Да, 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 ти е пипал аврато. Подметата, аз се едате. Аз се не? Не, майка. Не те карава, не може. Айде! Няма да го мятаме, басам. Абе, дигна, колко дигна, оле, боже господи, какво се случи така? Никола той говори си едно свършва, е така. Не, не, как ще ма там ли точно, кога ще ми... Идвам. Оле ще го убият и ще се дигна. Бързо, бързо, бързо. Пърлено, че давай. Оле, дигна се. Аз имах един кристал с мен, лошо, че ни свършат кристалите между другото. Оле, да се не. Кочинката. Чао, ако ги разпрати, тези кристали си. Ама чукаме малко пипала. Е, копеле, нямам кристал вече. Е го там! Е, няма, няма. Найс, найс. Дигам се и веднага таргет.
What the fuck? Мале, точно това. Ще бръмбари. Абе, то разбираме таргета, бе. Али се за... Оле, оле. Тук. Как? Първа. Ай, веднах тъп, мяр. Ни дропна кристал ли бе? Пак ти намат всички. Бе, тия джемчетата, деца премиум валута в Guild Wars, те молот ли от някъде да се фармят, освен с валута да конвертираш? Е, копере, тръгни да харесвам. Само ще трябва бим по лаза, защото ще ни свършат кристалите и тогава си ебал майката. Той им вълна рабо. Нямаш кола направя. Ааа! Найс. Айде! Фак оф! Ето, сме добре! Махме ли го, бе, ма? Да, да, браво, браво. What? Това е накрая, просто е бил трябва да сървайм, не ева. Малко. Аз ли оцелях? И аз. Хале? Ха-ха, най-добрите. Добре, как се държа ми разбрах? Не разбрах, какво стана, обаче. Ти ми по-опа гълната си съм. Бех си го хванал на дуел. Мислих, че няма да се дигне толкова бързо, за да го дигна на него, защото се дигаше. О, това беше да лехвият. Тати ти отци толкова и както за къде беше, че ми така бъде. Айде, гир! Бързо, бе! Лайна. Патка. Как лайна, бе? Sweet, sweet treasure. Отвори ги първо, бе. Sweet, sweet лайна. Отвори ли ги? А, ето е, даде пръстен! Дай, нема ти кам колко е крат тоя пръстен за мен, ама... Да, ама ти може да се слагаш, той не е керактер, баунти, че може да слагаш шагане на него, тъй че боли та фара. Идеално? Васар за... А! Два! Е, този вече ще ми свърши по-добра работа. Това втория какъв е? С два и... Ех, е... И юзнат с два слота. Нагличко? Пей той! Много нагличко. Нагличко. Бите го, бите го. Дейм сам. То тафнес не може ли да е ферост? И наг... Пах ти нагля човек. Ти го. Така аз не. Стоп ит! Фак. Дай реди, ако... А, чай, че аз съм го преместил горе, изобщо не знам, че не съм дал. Значи след брабата ще пусна два асцендентни, един е директно инфюзнат пръстен. Окей? Окей, даже... Записваш ли си? Аз мисля, че... Аз мисля, че са Бори Блеки от трона. Аааа, никакво че не играй тука, ще изкара такива братви, че ме направи империя от пари, бат, смисъл. Тарен калитар. Така, другото дейли обаче е с 42 агани резистанс. Не, аз не видях разлики. Печка. Я само секунда обаче тогава. И искам да видя дали мога му смена статовете на тоя пръстен. На пръстен не мога смена статовете. Не мога, така ли? След като са ти... когато са дроп. О, това беше добре. Еми, добре. Добре си купа. Ти беше добра, аз какава ти. Ох, Адаше, ти си най-големият траш ever. Това ми хареса много. Ще пробваме ли 42 агани или не? Айде давай, това да ще ги скърти. Коби ти ха се бавам ли, ама пускай бе? Пити куча пити Коби. Тука огара 25 чепа в окото му си свърли, какво ли не напри? Не знам, в началото там ме уби, като мърш, ако ме беше по 4000, бау. И остана. Още ли съм отишъл до босса и ме убиха, разреш?
индийците в работа са си сложили пръщата с цвета на индийската кожа, лайнян. То прави да се го и да се го прави. Смисъл, няма. Yeah. Оп! Така ли ще ни бие, по толкова ще ни бие? Ай, това Асен отиде да им дава пари за още дропса. Асен е, върли се тук. Това ти ще е сега, ги опуснава. Купува джемове, гейтака. Това ще е фанал някой от дейтабейс админите там до него да се ходи да го тъпче с крак. Не бе, просто съм... Чай. Пусни ми лут бе, мършо. Оле, това е с експериментите. Просто съм със 110 меча. Това не мога се. Това без сагане не мисля, че мога. Сега ще бъде. Какво не може без? Играй, игра. Че аз съм с 40 резиза. Добре, трябва ли тоя Брахам да е с нас? И то в гей формата му. Само ли как сме филмарите, че това Брахам са? Този фраг. В гей формата му, той има ли формата да не му е да не е? Е, да бе, сега се опитват да го направят. Има една шапка човек, където като е сложи и не изглежда толкова отвратително гаден. Да. Това прилича на експеримент, бе, бате, смисъл. Опитват се да го направят на... Айди ми таче, докато другите работят. Какво ме? И ние работим, е. Копа ми. Сложите ли болдъра? Аз не мога вида. Аз не знам къде е. Към болдъра? Аз не помиждам вече. Това няма болдъра, бе. Да не биде, трябва човек да седи тук сега. Не. You sure? Е, тук има някакъв мокъв. Може би, това не е умрял, бе. Е, това ветеран Тара трябва да. Какво трябва? Е, това. Тара елемента. Ето, бря. Ей го болдър. Добре, не мога ли да оставим Брахам там да запушва тази дупка? Изтако? Дай го! Рокс ще я оставим на следващата дупка. Само скорпиончето ще вземе, че това е някакъв пич. Ще се обадим по станцията на тайме. О, тя е мога да запуши някоя черна дупка, ще вземе. Тя е много малко, ще я сгъдим на две. Да е по-широко. Ей, днеска бяха праскови, плоски праскови, някакъв каза да сгърнем на две. А, това скил фокус е пълно с такива между другото. Те ми обясняха какви са, защото викам аз такова не съм. Без кутилки ли са? Едни сплескани. Сплескани, да. Това са тия къде растат в кутилка, ма. Не, те били някакъв, не знам си какъв си сорт. Те са някакъв сорта, да. И били по-скъпи, затова не съм бил виждал, така ми заявиха. Така ли? Да. Еми не, защото са били редки, не. Хората... Хората не ги купували. Във всеки магазин, който влезна, има. Аз в Skill Focus за първи път видях. Не, че гледам плодове, то това е може би по-скоро проблем, че не съм виждал. Да, но... Аз са на нас и цитивам от време на време. И стабилито и не рейдж това. Тие колко тенис ми наприха. Е тия... Те ме те бият неки камъни, братко. И те и тримат едно време, нарика. То Брахам не може да го закопаме тук. Давай, давай. Трябва да го жертваме за доброто. Watch out, watch out, watch out, Red Yorta. It's our kill. Ами так, един болдър е мога да имаш. Не, изприбариха. Копай ти, копай.
Да не си севернокореец? Как да не? Получи си паника. We require more minerals. Никой да не го дига след 2 минути. Дари ми ме. Къде му ми е? Кола, въртър си. Видели така как се телепортира мръща? Да, и вика хъри. И вика игнор да пейн мув. Пах ти наглата пашкия. До сега се бутава в стената. Дева. Ба, толкова съм бавен, бе. Охо. Е, гледай как ме трола това, братом. Ах, мамо му, дева, пак ме трола. Ей, успях се го препа. А, успях! На едно кръв. Да го чакам. О, фак, това топ бос ли е, бе? Тук и дискаш не мога да дигнеш то. Аз ти ме умирам, бе. Ти прави ли си го знак? Не. Никой да не му каза какво трябва. Значи има един ачивмент. Има един ачивмент, дет нищо не трябва да удара. Няма проблеми, прави за първия път. А, удари хора вече. Не, не, на боса, на боса. А, добре. It's doable. Джумпинг с игри си играл, нали? Да. Enjoy. Господ. Абе, то Джоко ме плаши с Пестиленс ли, бе? Той не вижда ли какво излиза от мене? Неговия Убер Пестиленс. Прави нещо по-ново дело, смисъл, как да избегна. Не, е тия неща не трябва да това уед. Бате, не представя колко съм съсредоточен в момента. Аз още съм сейф. Ще ми се по... А, фак, вече не съм сейф. Сега ще го тоже, не. Е. Аааа, това тук било част от това ли, бе, майна? Тук много е обаче. Е, тука на къде, бе, бате, аз няма... Давай, тука може би. Не. Аз паднах човек, то ти е, и е агани, също има ягани. Да, и ягани те вече. Това без това някак. Добре. Бе, някой си прав. Да. Аз съпортах тука в балона. Don't mind me. Ганич. Точно по мен Дрейки и нещастни си. И за една бройка да ги спълна. Глед, колко? Опитвам се. Ако не ще спи. Ако имаш някакви много доджа, бе... Е, два доджа стигат, ти имаш. Имам три, стигат. Ма, това е едно скилс. Дали? Батленце, това дед ви замеря, докато ме дигате. Мога ли да плесне некой един шемар? То, Брахан, какво прави там, бе? Нищина. А няма да му правиш демидж, поне пъти да ти преде му направи една свирка, една ти нещастника. Колко тигам та? Спокойно, аз гледам това, не пречи да храна по-я бук. Томпи, томпи, тук от това пали тук. Ама не, сега не ти убивайте тия, за да ни отива в другата фаза, да му отжиним и така.
Но аз така си пълна лайф форса. Браха ме във витики, лайнар. Иди ме. Трябва да го дигаме заедно от това сен. Гляко как съм бърна! Да, направо. Майка ти. Майка ти, музичката и байка. Нищо не чувам битката, но... Дали? Си направо тебе. А, ясно. Само не знам, що дивам Никола, не ми така, ама както иде. И аз не знам, що един от мен няма. It's fine, I guess. Иди ти го убива тоя да го дигне първо. Фейлят. За да може да дига и той ми така. Добре, аз ти не мога да ги накарам всичките да бият по мене, бе, дай. Благодарение на мене дигахме атака. Да. Без удач нямаше да се справим. Фелт. Търмал кораби. Така ли сама? Не мога да бием почва. Да, да, да. То сега влиза в по-интересни фази. Оле! Това изобщо не го видях. Аз умрех. Ха-ха-ха! Беше добра фаза! Не! Не сега! Оле, майто! А Сенката ли беше казал колко ли ще са бързи? Това е добро или че хареса ми как се ми мисли? Аааа! Мен още не ме ударила така, Валда, и сега ще ме ударя. И веднах! Не, аз ресвам бата и ме удрят заради това, че ресвам. Топа ни кора ни това по едно ден, че е мек. Да. Защо не му правим да вече това? Е, нещо трябва да стане. Те са вече може. Да, имаше някакъв бъв в комплекс. Някакъв шилд имаха. Оле, майко. Е, сега си ебам, майко. А, да сега беше, а ебам, майко. О, фак, тук трябваше да скачаме. Почва да парат. Къде ще скачаме? Аха. Знаеш какво е лошото? Като почнат и трите сега. Аха! Еми, пъката въже! Значи ще трябва да скачаш. Ще трябва да се... Ти нормално ли си? Ще трябва да се падиш от огъня, ще трябва да се падиш и от другия огън. А, ма те, ти имаш предвид всичките. Да, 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 това имам предвид. Те са го измислява, давай, не бе ти ги пустите. Не, не ми се скача, не ми се. Вълната дисипейтва там в центъра, не е оферта между другото. Е, тук само една трябва да прескачам, не трябва да прескачам. Да, да, да. Аз не имам проблем, вече съм трениран. Но там е най-интересна страна. Пробиш ги цицата. Всичките ги прескачам за сега. Ама па трябва ресне, не я даш. Това не е жезнаха ти от зима. Майко! Много кеф черкиците ги търпят, то окей. Молтен хора, може да го имаш? Не, дай го. Още някакъв шилд има. Е, топ детектора трябва да бъде. Мотен кора може да сме.
сега ще биш модна хора. Е, сега си е ба малата, бат. Е, сега е секса. Аз ти оприкол по-далеко. Е, лошо, че ще трябва да се... Ще трябва да се движиш постоянно заради ети ауэт. Охо, тук първото го прескочихме. Сам... Това не знам дали има опасно да дръдне и по главата, между другото. Има, да. Не ме удари, като ми по главата, брат. Това е тук за сайд, много яка пачанга. Не имам хил аз. Но сега пълен късмет, къде съм пи, че не мога да бих талана. Пълен късмет. Не, not like this. Ей, няма шанс, бата ти отци. Абе, ние го... А, да, да, чакай. А, да. Не, не, помня, че ставаше нещо, дето остава едно малко кръгче. Ей, колко, колко? Да, да, не това началото на фазата само веднъж ме ударил. Аааа, скачи, бе! Прескочих я, fuck you! Докато ресваш, значи трябва да мръднеш, иначе не мога да скочиш, брат. А, ние сме машини, бе. Няма само ние да се кърчим. А, това минава през... Вече мога убием хора. А, то трябва да го убием ли? Да, да. Найс, найс, найс. Добре, бе. Йо! Много добре, бе. Спа. Това разправаш, викаш изи, а? Екстра, изи, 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 изфакт, о май лайк. За фана да направят по-мо такъв гаден, това е лесен. Не дигайте, брахам, защото ще чупа ръцете. Това не, той поема дейдж, бе. А, какъв да ме чупа на този пълен лайн арт? Кикуме, той е... Но е важно като ме удра с тия шибани лайна да съм с грейтсорд, да така не поемам демидж тагани. Кик-кик-кик-кик-кик-кик, още един, още един! Нямам, нямам. Нямам. Само плайн ти попадам. Стана ли? Изи! Easiest fractal of my life. Ама то капот май трябва да го дигнем, са иначе. А, не бе, свърши. А къде е това? Аз пърса Даша! Ти ще имаш да го има! Той капот трябва ти! Аз бе къде, ще си кръв оцеляха, какво искаш хоча? Тук нямаше тели реворда. Има, а? Аз не взех тели. Аз нищо не взех тели. Имаше, аз е куче, го отвори да... Взех, аз не съм. Йеп. Фейкнус. Е, бати, това оприхме за нищо. Е, вуд, експириенс. Давай, да. Кеп. Забавлюваш. То колко е рекомендът в такова? За това, колко беше? 40 ли? 40 и нещо. Батите... 40 ли казвам? Защото с 40 резист не ми правиш ден човек това нещо. Определено... Само да ви кажа, че ако всичките бекси са с 15, нямаше му да правя това. Няма чайте само един фаз да хвала. FYI. Запада. Ако ще продължаваме ли? Аз искам да ям. И аз би хапнал. Добре. Това беше фън. Ама между другото, като го правихме предния път, май беше по-тегло, защото по едно време буквално нямаше къде да ходим. В смисъл имаше едно малко квадратче. Е, то е някакъв рандом елемент има все пак. Добре, добре беше. Пари с колко страхва? По 300 лева. Да. Значи 43 е Suggested Agony Resistance. Това е за... Ме 14 персонал фактчел.
Аз от тиер едно... Край на тебе, колкото и какъвто и да правим, ще ти става по едно нагоре. Разбираш ли? Да, да. Аз по принцип от тиер едно имам бая да правя за чимата. И аз съм така. Ако искате, мога време това пеше хода едат. Имам да правя 7, 9, 12, 13. Направете ли с някакви рандоми, но аз съм ги правил повече, в принцип. О, да, това така ще стане. Лесно е въщо. Що да е лесно. Па, хареса ли си героица като си? Аз си играя с 3 героя, брато. В смисъл, 3 героя съм си харесал, с 3 героя си игра. Те всичките герои са готини. Кастя. Вов. Ти от 10 герои един ли не мога да си харесаш, бати? 4-5. Еми 4-5 като си харесал, закривам. На, това с пипалата беше най-хубаво. То накрая е много готино, като го пусна нова ауето и само такъв докато пуска ауето, героята се завърти и му мета камъка в главата. The final strike. Добре. Сътре събера само токените за Earring да си купа. Трябва вие после в сезон 3 дали няма амулет или още един иринг от там май може. Има бе. Иринги, амулет има и си. Ема, защото амулет няма поне в тоя сезон 4. Не можах да намеря. Тринките да искаш в си. Тук има. Амулетът е много важен заради мъфъто. 20% мъфа отгоре. Чакай, кое дава 20% мъф отгоре? Амулета инфюзията му не е за аганеризи. Ама с неща, които мога сложиш, да. И едното от тях е мъф. Другите интересуват ли та? Аз някъде ги бях видял между другото, но не мога да се сетя какви беха. В Лаурел това. Само там ли има? Мисля, че да. А, не, мисля, че бях виждал в уния вендорите, де Саша фарма за това. Може и там да има, но в тия ги... А, там Monster Hunter World, че излезе на 9 август, няма да е... Да. Къде ги бе, дева? Тука не мога ги видя. А, намери ги, бе. Има 20% gold. Има и експириенс, карма, да, Magic Fine. Ама какво 20 лаурела трябва да се бъра за това? Не, абе не бе, мисля, че ги бях виждал за такива. Там, Magic Infusion ли, какво се каже, голотата. Да, с песни и реликви няма ли да си купа някакъв файтън, бе? Едно, по едно. What the fuck?